Балкан, Bulgaria, 579, следует Шада. Хорошо, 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 все, хорошо, мне. Балкан, Bulgaria, 570. Алло, вы. Взлет разрешаю. Да, все, давай. Подожди. Да. Да. Роты, взлети. Блин. Ёб твою. Че такое? Ёб твою. Тяни вверх, ёма, Танька, я говорю, тяни вверх, ёб твою. А? Шли. Все. Ёб твою. Тяни вверх. Ёб твою мадра. Ёб твою. Ёб твою, блядь. Ёб твою. Ёб твою. Ёб твою. Уважаеми сънародници, дълго тайното недоволство на българите се изля на площадите. Хиляди в столицата и в големите градове скандираха оставка. Не ги спряха нито търговците на страх, нито спреният ток, нито аварирацията и в големите градове скандираха оставка. Не ги спряха нито търговците на страх, нито спреният ток, нито авариралите ескалатори в метрото. Не ги отказаха и опитите на политическата класа и нейните медийни рупори да всеят разкол сред протестиращите. Защото има чувства отвъд разлома, които всеки порядъчен човек таи в сърцето си. Очакването за справедливост, личното достоинство на свободни граждани в демократична страна. Грижата да осигуриш бъдеще на децата си. Самочувствието на граждани в суверенна европейска държава. Опитите протестът да бъде представен като бунт срещу бюджета подценяват самото събитие. Твърденията, че това е бунт само на младите, омаловажават процеса. Защото на площада бяха хора от всички поколения. Българите надигнаха глас срещу похитената държава, корупцията, беззаконието и отказът на политическата класа да чуе гласа им. Срещу управление чрез пари, компромати и страх. Срещу самодоволството на олигархията. Срещу безпринципна сглобка, която разделя обществото ни на два етажа. Този на властимащите, които са готови на всякакви кръвосмешения помежду си. И този на излъганите и огорчени избиратели, които гласуват с надежда, но получават обидно безразличие и високомерие от своите избраници. Българите надигнаха глас и казаха не на всичко онова, което прокуди над милион сънародници зад граница и ги раздели от семействата им. Господа олигарси, този път вие подценихте търпението на ветераните от прехода. Не отчетохте и порива на хиляди млади хора, които милеят за България и които се включиха в демократичния процес. Скъпи сънародници, всички вие, които изпълнихте площадите и издигнахте глас срещу безчинствата на олигархията, и останалите, които по една или друга причина не заявихте своята позиция, но живеете, работите и учите в родината и понасяте незгодите на несправедливостите
на нашето българско битие. Обръщам се към всички вас с вярата, че няма да пропилеем този шанс да променим България. Знаем от опит защо сме се събрали. Знаем също така от миналото, че всеки опит за приватизиране на протеста ограбва надеждите на мнозинството. Ще ни трябва единение, воля и мъдрост, за да опазим гражданският мир от провокациите. България има нужда от реална промяна, която да води към върховенство на правото и оздравяване на държавността. Това, което сегашната управляваща сглобка не може да направи. Властта е бламирана. Оставката е неотложна. Предсрочните избори са единственият път напред. Вярвам, че ще успеем. Да живее България! Иди русский. Иди. Ей. О. Синджапин, иллюминатор. Вот эти суки. Привет, суки. Это чё? Е-е-е-е. Во. Е-е-е-е-е. Уважаемый господин президент, уважаемые коллеги, позвольте мне вас всех поприветствовать в Петербурге. Господин президент, Пошел ты нахуй. устойчивый рост товарооборота. Вот это Синджапин. Китай, Болгария. Китай, Болгария. Е-е-е, Болгария. Вот, иллюминатор Болгария. Яй-яй-яй. Привет, привет. Смотрите. Яй-яй-яй. Четко. Яй-яй. Его.
Я-я-я. Я-я-я. Майкин, надо потом Днешното ми посещение в Пекин е продължение на диалога между Китай и България на всички равнища и области от взаимен интерес. Както споделите, уважаеми господин председател, предстои ни исторически акт обявяване на съвместна декларация между Република България и Китайската народна република За България. Опа. В Германии, Болгар. А Болгария там могли видно сторона? Понятно. Ёб твою мать. Чё такое, блин? Чего? Я-я-я-я-я-я-я-я-я. Я-я-я-я-я-я-я-я. Пыки-пыки-пыки.